И да, какво става YouTube? Аз съм... И днес, както виждате, ще ви покажа туториал как да се направите по най-лесният начин банер. За начало влизате в Google и пишете банер for YouTube no text. След това цъкате изображения и тук си избирате някакъв банер. Примерно аз искаме този. Але някакъв там какъвто ви падне. Ето го. След това влизате в пак Google и пишете cool text. И ето това трябва да ви е. cooltext.com. Избирате, аз примерно избирам този текст и спишете името. Примерно аз пиша туториал. И тук трябва да изчакате и да ви излети ето. И е това. cooltext tutorial. И да. След това, като сте готови, оставям се какво включим. Влезте в Photoscape. Цъкате на редактор и тук трябва да си намерите вашия текст, вашия банер. Примерно банер е къде? Image. Ето го. Слагате го тук. Чакай да го махна. Поставите, например, ето банер. Обект. Цъкате на фото. Работен плод. И къде сте записали cool текста, къде сте го сложили. И това. Цъкате го и това трябва да ви излезе. Примерно може и с това банер. Цъкате пак фото, работен плод и cool текст. Само че това е малко и виждате колко много отнема. Отдолу пише колко е фото. 405 с 24. А това е 2068 на 1052. А ако искате такъв банер на 2068 и на 1152, влизате в Google, пишете banners for YouTube 2048 на 1158. Там нещо се забрави го. Това го махам. Изображения. И ето така видите някакви. Какво? Виждате, тук можете да се виждате. Аз искам 2000. Кое? Избираме това. За по-лесно се пъхна. Така. То не може. Minecraft. Сега къде? Да го намеря само. И вижте ето и за да се сложите ето пак. Ще ви повторя. И ето вижте как стана. Тук може да се намествате. Тук другия банер. Само че този можете да го махнете, ако тук ви беше излязло. И е така. Да, това беше най-лесният начин как да си направите банер. Дано да съм ви помогнал. Ако съм ви помогнал, харесайте, абонирайте се. И да, ще се видим, когато се видим.